Време е да продължиме без да ми пищат на главата. Идеята тук е малко да взема, преди да влезе в пещерата, да взема малко магийки и да развия героите. Тук трябва да има добри врагове.
Това между другото е родното място на Зел, но нашия път все още не води до него, макар че можем свободно да видим за какво става въпрос.
Хайде, време е за пещерата.
Това е за топлик.